Няма начин да За до година, къде ще да се събираме? Ние за етрополе мислим. Ето, зирокова нещо. Той мисля за етрополе, ама... За етрополе? Другото беше да започнем от начало. Да. И с нощи Илара направи сметка за следващите 10 години. Това положение. Да почнем от начало и докъде сте и не трябва. Да почнем от боровите. А, нали? Еми да, ти ще кажеш откъде ще бъде. Ти си човека, де ще кажеш. Ние не можем да го кажем. Чак толкова може строго да не го спазваме, иначе до година па трябва да сме в разлог па. И Митко от кога дава зор за етрополе? На там вече нека не сме ходили, примерно. Къде не сме ходили? Дупница не сме били. Нали бе ме на паничесне место от Дупница? Решаваме. Така си мисля, че Емил ще го уреди среща. Казвайте сега. Къде? Според мен е много важно... Не ти трябва. Чакай са. Много е важно това, че хората, които ще организират, се обаждат и казват да. Може да идем в етрополе, път другия път да сме на друго место. Кажете, дали си имаме телефоните? Дали заради това? Да. Дайте да си знаме това етрополе или, да. Или да. Само или... Отначало, от двете! Отначало се знае пак е било. Най-новия, значи... Отначало. Ако почваме от начало, значи трябва да сме в Самоков. Да, Самоков. След това сме в Разлог, след това в етрополе. Добре. Райчо нищо не казва. Райчо. А, той не чух да кажа. Той е за. Глас народ и глас Божи. Добре. Така. Айде. Айде. Да скачаме по панорамите. Не е трупале, бе. Само. Само.